Благовещение на всички, че този наш български род, сега му е мисията, сега му е реда да поднесе в ултара на Бога тази духовност и този ред, който той желае. Нека бъде мир, братя! Нека бъде любов! От днес нататък вие сте посланници не само на мира, а на българския род, който носи този факел и този това знаме на мира. Благодаря ви, че днес сте тук, защото вие носите този факел на мира и любовта.